Вече към Румяна Попова. В затворнически килии, които отговарят на всички европейски стандарти, ще излежават присъдите си 180 лишени от свобода. Сградата на новото затворническо общежитие е напълно обновена със средства от норвежкия финансов механизъм и официалното откриване е в този момент. Как изглежда една модернизирана затворническа килия, ще ни покаже сега Руми Попова. Руми, здравей! Добър ден! Да, наистина, първото, което ни впечатли мен и операторът Евмир Илчев, беше факта, че на прозорците, ако може да покажем, няма абсолютно никакви решетки. Това е една съвсем обикновена стая, в която по-скоро човек може да наблюдава балкона, да живее спокойно, леглата са супер модерни, с мрак. Вие направихте бившата на фабрика, където беше абсолютна мизерия. След това отидахте в Бойчиновци. Сега идвате тук в сградата на бившата метрология. Кажете ни този път, какво носи на вас и на вашите служители? По принцип, условията в бившата керамична фабрика бяха много лоши битови условия. Проблема беше там, че нямаше достатъчно санитарни възли и нямаше такива обособени спалните помещения, което през нощта лишените стоя нямаха достъп до течаща вода и туалетна. И тъй като имаше проблем с собствеността и изключително много средства бяха необходими за преустройство на сграда, това наложи закриването на бившото общежитие керамична фабрика и преместването му в Бойчиновци. Сега обаче това е съвсем модерно оборудване на стая. Какво има тук? Нека да покажем. Това е съвсем ново оборудване на стая. Съвсем ново. Ето тук мога да покажа къде ще съхраняват дрехите си мъжете лишени от свобода. Ето тук, например, е туалетната, която е самостоятелна само за тези хора, които ще пребивават тук, в тази стая. Нали така? Така, санитарен възел с туалетна и достъп до постоянната чаща вода. Това по закон. Няма решетки. Това ни впечатли. Как така ще ги опазите? Ами, предполагам, че няма да има проблеми с опазването. Така и по норвежкия механизъм няма решетки. Друго, което забелязахме, до всяко легло има разклонителна кутия за кабелна телевизия. Това значи ли, че лишените от свобода ще могат да гледат кабелна телевизия, наслаждавайки се на Балкана, почивайки си? Разбира се, няма никакъв проблем, който има личен телевизор. Може да гледа кабелна телевизия без ограничение. Ако няма? Ако няма, има възможност за купуване на такъв от затворническата лавка. От затворническата лавка продавате и телевизори? Да, точно така. Колко струва един телевизор? Около 230-40 лева, груби сметки. Има и обособено помещение, в което те ще си готвят. Всеки ще може да си носи разни неща за готвене. Как беше точно по правилата? По принцип, лишените от свобода имат право да притежават малка фурна или електрически котлон, които трябва да бъдат в специално обособено помещение. Там те имат възможност да си приготвят храната сами с продукти, които са закупени от лавката. Казахте преди малко, преди да се включим в ефир, че и условията на труд за надзирателите ще бъдат много по-добри, така ли е? Разбира се. Кое ги прави по-добри? Реновираната сграда, добрите битови условия създават по-добри условия на труд и на самите служители. Те обаче не са отдалечени от лишените от свобода, така както сме свикнали да ги гледаме по затворите, по филмите говоря. Ще бъдат в пряк досек. Не създава ли това опасности? Не. Постовите надзиратели трябва да имат постоянно наблюдение в поведението на лишените от свобода и това просто няма как да не са в контакт с тях. Може би трябва да покажем коридорите какво представляват. Нека да се преместим, за да видите тук колко е просторно и широко. Ето това е коридора, който води към различните помещения на втория етаж. Вляво се вижда остъклената будка. Това предполагаме за надзирател. Това е будка на постоянния надзирател, да. Нека да отидем да погледнем и там какво се случва. Аз мисля, че доста интересни неща можем да покажем. Безспорно. Да, ето я. Ето тук се намира самата постова будка. Той ще има ли някакво легло, нещо? Не, легло вътре, не е маса. Той няма право да спи по време на изпълнение на служебните задължения. Маса е достатъчно. Значи лишените от свобода ще се спинкат, той не. Той не. Не може. Закона не, той е на служба. Закона не го разрешава. Добре, ако трябва да съпоставите онова, което сте преживели в керамична, после в Бойчиновци и тука,
по петовалната система. Какви оценки давате на трите места? Ами, 1, 2, 5, може би. 1, 2 и 5. Това е положението. Тук наистина изглежда луксозно. Важното обаче, човек все пак да спазва законите и да не попада на това място, защото най-ценното все пак е свободата. Благодаря ти, Роми, за това включване. Румяна Попова, за затворническото общежитие, което ще изглежда вече модерно с средства по норвежкия механизъм.